Мъже в черно. Глобална заплаха. Тази вечер от 23.20. Премиера. Нова мисия. При хората има отпадналост, слаб имунитет и липса на съпротивителни сили. При първи симптоми на помощ идва Doppelherz System Aviralex с висока доза лактоферин, черен бъс, джинджифил, витамини и минерали. Сигурен щит за имунната система. Doppelherz System Aviralex. Мощна формула от 7 активни съставки за имунитет с комплексно действие и бърз ефект. От Doppelherz. Марка номер 1 в Германия. За да има здрави стави, Данчо Йовчев взима добавки в комбинация с колаген. Обаче, аз разбрах, че само колаген не е достатъчно. За здравето на моите стави се грижи Проензи Интензив. Освен колаген, той съдържа усилена формула за интензивно подхранване и биопирин за повишено усвояване. Аз избирам повече от колаген. Избирам Проензи Интензив. Знаеш ли защо толкова хора избират Гринтус? Защото със своя растителен молекулен комплекс, Гринтус успокоява сухата и влажната кашлица, като защитава лигавицата и предпазва организма ти. Гринтус се грижи за кашлицата, като мисли за теб. Ново от Палете Intensive Color Cream. Още по-грижовна формула. И ах, какъв наситен цвят! Без повече сиви коси. Палете. Номер 1 в Европа. Сиви коси. Покрий ги незабавно. Навсякъде, по всяко време. Палете пудра за корени. В студиото сме с семейството на Зорница и Федерико и децата им Бянка и Франчи. Как сте? Добре ли сте? Когато децата са здрави, ние сме добре. Защо? Често ли боледуват? Да, но вече се научихме да ги предпазваме и проблемите са много по-малко. Особено есента и зимата. И каква е вашата семейна тайна? Аз пия сироп. Много е слада. Ягвата. А на мен мама ми дава капсули. Това са природните продукти на Борола. Имунобор Kids и Имунобор Kids Active. Сироп и капсули. Специално създадени за деца. Те поддържат активно и целогодишно функцията на имунната система, укрепват и тонизират организма на вашето дете. А има ли ефект? Помага ли? О, да. Колко пъти са ни спасявали от настинки, грип, вируси. И видимо ги няма вече тези чести боледувания, отсъствие от училище. Казвате природни продукти, а знаете ли какво има в тях? Знам, че има възможно най-високото съдържание на бета-глюкан. Микронизиран бета-глюкан? Да. Единственият микронизиран бета-глюкан в сироп. Бета-глюкан е натурален имуномодулатор за подсилване на имунитета с научно доказан ефект. Той има антигъбично, антибактериално и антивирусно действие. Давам имунобор Kids преди сезона на вирусите, а когато децата не са добре, давам имунобор Kids Актив. Защото имунобор Kids Актив има и витамин С. Това беше край на снимките. Ама как, снимахте ли? Имунобор! Имунобор Kids и Имунобор Kids Актив. Здрави деца, здраво семейство. Поръчай сега на 02983-6203 и на momo.bg. При заявка на 4 упаковки получаваш 5-та безплатно. Имунобор. Здравите в един отбор. От Борола. iLight Dark Stains избелващи гелшини с активен въглен премахват петната от кафе, чай, цигари и вино. iLight за до 8 нюанса по-бели зъби с моментален ефект. iLight професионално избелване и почистване на зъбите у дома. На живо от протеста на кашлящите. Кормича да каша! Кормича възхвалява гърло! На вниманието на всички кашлящи, вземете Туси Прес! Туси Прес облегчава сухата и дразнеща кашлица, успокоява влажната, като улеснява отхрачването и се справи успешно с възпалението на гърлото. Туси Прес и не кашляй от днес. Новият Туси Прес с живовлек, дива мащерка и витамин С. И не кашляш от днес. Ох, пак ме боли корем. Защо да те боли? Вземи Нож-па. Нож-па за минути лекува болката в корема и бъбреците, подуването и менструалната болка. Когато те боли корем, веднага Нож-па. Нож-па. Изборът на българите при болка в корема. Лекарствени продукти без рецепта за възрастни. Съдържат дротаверинов хидрохлорид. Преди употреба прочетете листовката. Мама се грижи за мен, но понякога ми се иска мама да се грижеше и за себе си. Терафлу усилена формула разбива 8 симптома на простуда и грип бързо и допринася за увеличаване приема на течности.
Тереф-Флу. При поява на симптоми на настинка и грип. Лекарствени продукти без рецепта. Тереф-Флу усилена формула за възрастни юноши над 12 години. Тереф-Флу Макс и Тереф-Флу Форте за възрастни юноши над 16 години. Тереф-Флу Макс грип за възрастни над 18 години. Преди употреба прочетете листовката. Понеделник на кафе с Иван Гарелов, Никола Мутафов, Чарлз Сием и веселите дебати. Всъщност никога не съм си представила, че от модния дизайн ще се озова в Ореховица под 100 годишните гради на Мелницата, където ще правя брашно, което 100 години се е правило точно по този начин, по който и сега го правим.